Май ме заби. Не, бе. Здравейте на всички! Днеска четем от Хари Потър философския камък и философския камък на Джака Роулинг. Така, започваме с първа глава. Момчето, което оживя. Госпожата и господин Дърсли, живеещи на улицата Привет Драйв, номер 4 с гордост твърдяха, че славата Богу са напълно нормални. Бяха от хората, от които най-малко ще очаквате да са заместни нещо странно или загадъчно, защото просто не одобряха такива простоти. Господин Дърсли беше директор на фирма, наречена Гринингс, която произвеждаше делки. Беше едър набит мъж, почти без врат, но с това пък имаше много големи мускули. Мустаци, извинете. Госпожа Дърсли беше слаба и руса и почти двойно по-дълъг врат от обикновените вратове, което им вървеше добра работа, защото прекараше голяма част от времето си. Вършеше, не вървеше. Извиня. Което и вървеше добра работа. Давай. Протяга през оградата и зашпионира съседите. Семейство Дърсли се гордееха с синчето си на име Дъдли. Според тях по-добро момче от него нямаше никъде. Семейство Дърсли, знаете, ама съм улягал са малко. Семейство Дърсли имаха всичко, което искаха. Обаче имаха една тайна, най-големия ужас. Беше никой да не я откри. Чайте ма забла гласа. Смятаха, че не биха понесли, който и да било да узнае семейството Потър. Госпожа Потър беше страна госпожа Дърсли. От двете не се бяха виждали от няколко години. Понеже сестра и нейния съпруг не храни майко, бяха толкова недърсли, колкото изобщо бе възможно да бъдеш. Семейство Дърсли потръпваха при мисълта какво не биха казали за съседите, ако някой от семейството Потър се появяваше с тяхната улица. На тяхната улица, извинете. Семейство Дърсли знаеха, че семейство Потър, чайте да обърна страницата, имат синче, обаче никога не го бяха зървали. Това момче беше една сериозна причина да държат семейството Потър на страна. Те не искаха дърви да общуват с такова дете. Щом господин и госпожа Дърсли се събудиха в онзи мрачен си вторник, когато започва нашата история. Облачното небе! Чакайте, пак ма забългал съм. Така, облачното небе навън не подсказваше с нищо, че скоро с цялата страна. Пак ма заболя. Тук не бях стигнала. Секунда. Страна ще започнат да... Господин Дърсли тананикаше, избирайки за работа най-безличната си вратовръзка. А госпожа Дърсли клюкасваше радостно, докато се бореше с пищящия Дъдли. За да го сложи на високото си столче. В 8:30 господин Дърсли взе чата си, чулна на бързо по путката тая госпожа Дърсли и по бузата, и по срамите и още коли не, и по клитро, и се опита и да целуне Дъдли с бол. Сашо загласише, че сестрата ти много шуми с този шлаг. Мерси. Дъдли с Богом, но не учи, тъй като Дъдли беше изпаднал в ярост и замерваше стените с неговата попара. Паленцето ми! Изкука господин Дърсли, докато напускаше къщата. Качи се в колата си и излезе на заден ход от алеята на номер 4. Чак нагоре забеляза първи знак за нещо чудновато котка, която разучаваше градската карта. Самият господин погледна отдолу. На ъгъла на Привет Драйв стоеше тигрова котка, но от картата нямаше и следа. Кой ли си би помислил, господин Дърсли? Трябваше да е било някаква игра. Той не знам как го прочетаха, ама нищо. Господин Дърсли примигна и впери поглед в котката. Тя на свой ред втренчи очи в него, докато се вилаше и караше нататък по главната улица
С BMW X5. Това беше от мен. Това беше от мен. И се видим някой друг път с втора глава на Хари Потър! Чайте да ви да заглавят. Хари Потър е философския камък.